Здравейте хора, аз съм WRTBG. Днес ще цъкаме Clash Royale. Както видите, съм 6-та арена. Не искам да играя батъл, защото вижте колко купички имам. Само 3 делят. После. Това ми е дека, нямам легендарки. Има една оферта, ама няма се я вземам. Добре. Тук ще играем една игра. По-нататък може да има анбоксинг. На чест, бе. Да, ще играем с някакъв. То започва направо да ръшка. Добре. Не е по-честно. Добре. Опа. Не. Опа, аз нямам батерия. Малко по-кратък ще бъде епизода. То първият ми епизод е. Сега нямам. Опа, тук ми щопиха главите. Аз нямам елексир. Рожби. Добре, но ще му вземем тауъра. Това е ясно. Добре. Ръб. Вау. Те имат дяката дефенс. Да. Трябва да ви разкажа за себе си. Нищо. Добре. Тя яката ме решват. Миньони. Опа. Тук са страшни. Пак. Всеки, който възможно има голем, ще го използвам. Добре. Опа. Ето и бързо. Та може поне да вземем тауъра. Супер. Опа. Тук стана лошо. Ма то яката. Добре. Добре, изхлабиха си заповедта. Опа. Бърках си. Мисля. Добре, тук има за скелета на армията. Тук не се опа. Ето както си знае. Направете. Да, почва да ръшка. Един фарбол. Не, изкабих си го. Фак, за кога. Тъпха е кулата. Няма какво да се направи. Втори голем. Кот стани. Добре, аз не съм много добър чак толкова на Clash Royale. Тук съм в един клан България. Искате ви може да влезете. Да, не съм за турнаментите, ама... Добре. Много искам да ви. Не, what? Лаги, не, баге. Бегай, бе. Да. Ще изиграем още една игра. Трябва да ми е свършила батерията. Добре, на Legendary Arena. Беше с някакъв китаец. Майко. Опа. Добре, точно място го напусна. Опа. Съжалявам. 3, 2, 1, go. Бъба хора. Чакай. Бъба. Добре, ето ме пак. Нямах батерия и ни се наложи малко да прекъсна клипчето. Аз съм загубил. Добре. Я да видя колко батерия. 3.
продължим пак малко да се изложа. Аре, аз съм с теб, момиче, женко. Ома, баба, би, бам, би. Цига, нога, джага, джи. Би. Добре, стига е. Всеки, който... Добре, всичко възможно по откос. По въздух. By the way. Вие ще направим една бърза атака. О, това беше доста голяма, силна атака. Болни, голяма пека. Добре, може да снимаме има днеска, само че да, днеска само че по-късно. Не знам. Добре. Това ще бъде всичко за епизода. Абонирайте се, лайквайте се и бъба.